И добре дошли в новото видео. Днес ще направим една тренировка за гърди и трицепс. Така че загряваме добре и започваме. И така започваме с горните гърди на ето тази машина. Ще направим 4 серии по 10-12 повторения. И така продължаваме с горната част на гърдите на ето тази машина. Тук ще направим с малко по-тежко, пак 4 серии по 8-10 повторения. И за по-тежките серии използваме колан, за да е по-сигурно, че няма да има травми в кръста. И така преминаваме към средната част на гърдите. Отново на машина. Днес, както виждате, ще работим само на машини, понеже имам известни болешки в лактите и да дам малко почивка на сухожилия и стави. Следващото упражнение, пак за средната част. Тук отново правим 4 серии по 10-12 повторения. И последното упражнение за гърди ще е пак на машина за долната част.
гърдите и започваме трицепс. След тази ръкохватка също правим 4 серии по 10-12 повторения. И второто упражнение за днес, реално и последно за трицепс, ще е на тази машина. Тук ще направя 5 серии по 10-12 повторения. И това беше тренировката за днес. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала и до нови срещи. А ние отиваме да ядем.